Здравейте, прекрасни, и добре дошли в моят канал. Ако за първи път отваряте мое видео, много ще се радвам, ако се абонирате. Ако вече сте го направили, много ви благодаря. Миналият месец в TikTok се появи един доста интересен тренд. Хора, заснемащи лицата си преди, по време и след като са гледали филмът Megan is Missing. Първоначално е заснет през 2006 година с доста ограничен бюджет от едва $35 000. Едва през 2011 година филмово студио му дава ограничено разпространение в кината, като поучителна история, която да предупреждава юноши и родители за опасността от хората в интернет. Megan is Missing е един от първите филми на компютърен екран, което означава, че цялото действие се развива през екран на телефона или компютър. The stars of the hour on Amy's new video camera. Oh ho. Oh, there you are. Damn, all the hot girls in one place. Yeah, where you're not. Нивото на насилие и на хиперсексуализация скандализират обществеността и това довежда до забрана за гледане на филма в държави като Нова Зеландия. Начинът, по който филмът е направен, обаче създава илюзията, че той е напълно реален. Режисьорът Майкъл Гой е бил повлиян от няколко реални случаи за отвличане и насилие над деца. В началото на филма има надпис, който твърди, че филмът се основава на изцяло реално събитие, което не е точно така. Когато аз започнах да търся информация за филма и разбрах, че не е по действителни събития, леко се успокоих, но всъщност нямаше защо. Оказва се, че филмът е вдъхновен от две истории, които режисьорът е решил да съедини в една обща. Останете до края на видеото, за да разберете какви са реалните случаи, вдъхновили режисьорът да създаде този брутален филм. Във филмът една от двете главни героини, Меган, се запознава онлайн с момче на име Джош. Нейна приятелка и твърди, че се запознава с момчето и той е много готин, затова Меган трябва да излезе с него. Тя и праща снимка, която уж е получила от 17 годишният Джош. Меган харесва момчето и решава да се свърже с него онлайн. Джош обаче се оправдава, че няма камера, тъй като малкият му брат я е счупил. Така Меган остава неспособна да види лицето му. Първата среща, която си оговарят, е на парти в къщата на неин съученик. Той обаче така и не се появява, а тя се прибира бясна заради този случай. По-късно същия ден тя му звъни с камера и му иска обяснение за снощният случай. Джош се извинява и обяснява, че всъщност е присъствал на партито. Дори обяснява с какви дрехи е била облечена тя. Твърди, че не е заговорил, защото тя е била толкова популярна и толкова много други хора се заговаряли, че на него му станало неудобно. Малкото момиче успява да му повярва и дори го съжалява, че е толкова срамежлив. Затова си оговарят втора среща, след която Меган изчезва. На 7 януари се разбира, че тя е изчезнала, а полицията решава, че тя е избягала. Ейми, най-добрата приятелка на Меган, започва концентрирано търсене и провежда няколко разговора онлайн с Джош, за да разбере дали той знае нещо за местонахождението й. Първоначално той твърди, че не знае абсолютно нищо, а тя дори не се е появила на срещата им, докато той я е чакал. Ейми обаче не е много сигурна в това. Започва да има някакви леки подозрения, че Джош може да е виновен. Те се потвърждават, когато се появява запис на охранителна камера, сочеща срещу ъгъла, на който е трябвало двамата да се срещат. На който запис се вижда как по-възрастен от нея мъж се приближава към нея, казва и нещо, хваща я за ръката и я води на някъде. Тя отново търси обяснение от Джош, но е ужасена, след като той започва да я заплашва. Тя го докладва на полицията, а това помага да се разпали разследването. 3 седмици след отвличането, Ейми посещава скривалището си под един мост. Със себе си води и камерата си, на която заснема своят видеодневник.
На този запис от нея се вижда как мъж приближава зад гърба й, след което тя бива отвлечена заедно с камерата. Мъжът я води в музей, в който я заключва и приковава с белезници до стената. Той я кара да яде храна от купичка за кучета, за да може да й върне любимото мече, след което я изнасилва брутално. Малко по-късно и твърди, че ще я освободи. Показва и огромен бидон, в който тя трябва да се скрие, за да не види неговото местонахождение и да не го издаде на полицията. Мъжът отваря бидонът, а Ейми започва да крещи и бяга ужасена, след като е видяла разлагащото се тяло на приятелката си. Въпреки опитите си да избяга, Джош я настига и я бута вътре в бидона до тялото на най-добрата й приятелка. Психопатът набутва бидона в колата си и кара до забутано място в гората, където започва да изкопава яма, в която да зарови бидонът. През това време Ейми се умолява за живота си и се обяснява в любов на мъжа с надежда той да я пусне. Но опитите й са безуспешни. Той заравя бидонът с двете тела на момичетата, записвайки всичко това на камерата. След като е заснел абсолютно всички брутални насилия, той хвърля камерата, а филмът свършва. Въпреки че филмът вижда бял свят през 2011 година, той е бил с доста ограничена публика, на която режисьорът Майкъл Гой винаги е казвал, че трябва да отместят погледите си, когато видят текст с надпис "Снимка номер 1", ако не желаят да стават свидетели на брутални кадри, които могат да травмират всяка човешка психика. Когато обаче филмът става достъпен за масово гледане, режисьорът получава стотици критики, че не е сложил предупредителен текст преди снимката. Затова той пуска видео в TikTok, с което предупреждава публиката си да превъртят филма с около 4 секунди. Hello, my friends on TikTok. This is Michael Goy, the writer-director of Megan is Missing. And I got a text from Amber Perkins, the lead actress in my movie, that it was exploding on TikTok at the moment. And I didn't get to give you the customary warnings that I used to give people before they watched Megan is Missing, which are: do not watch the movie in the middle of the night. Do not watch the movie alone. And if you see the words photo number 1 pop up on your screen, you have about 4 seconds to shut off the movie if you're already kind of freaking out before you start seeing things that maybe you don't want to see. So apologies to those who are already posting about how the movie has freaked them out, but fair warning to those of you who are still contemplating watching the film. Thanks. Както ви споменах по-рано, филмът не е вдъхновен от една, а от две истории, които режисьорът е слял в една. Историите ще ви разкажа всеки момент. Аз лично не искам дори да си представям как това може да бъде реалност, но за жалост е абсолютен факт. Такива истории вече въобще не са рядкост в наши дни, особено в Америка, страна пълна с психопати. Първият случай е на 13-годишната Алисия Козакевич, която се запознава онлайн с 38-годишен мъж, който се представя за неин връстник. С измама Скот Тайли успява да убеди момичето да се срещнат на място близо до дома й. Когато се срещат, той принуждава момичето да се качи в колата му и оттам двамата потеглят за дома му в Вирджиния. Там той малтретира и измъчва малкото момиче наживо в онлайн сайт. За щастие, потребител от Флорида успява да разпознае момичето от брошурите за изчезнали деца в интернет и веднага сигнализира на ФБР. Те откриват адреса на Скот Тайли и успяват да намерят Алисия в дома му на 4 януари 2002 година. Успяват да я освободят, но за жалост детето е травмирано. Когато правят обиск на дома му, той не е там, но успяват да го намерят на следващия ден в работата му. Там ФБР арестуват Скот Тайли. Към днешна дата, близо 18 години по-късно, Алисия Козакевич е основател на проектът The Alicia Project. Тя е активист и е посветена на това да осведомява родители и деца относно безопасността в интернет. Скот Тайли бил освободен през февруари 2019 година и е настанен в поправителен дом като част от пробацията му, която обаче той нарушава и заради това се връща в затвора. Вторият случай е вдъхновението на Майкъл Гой за връзката между двете най-добри приятелки и за всички ужасни неща, които те преживяват заедно. Реалният случай е на момичетата
Ашли Мари Понт и Миранда Даян Гадис. Убиецът Уорд Уивър се жени за Мария Стаут през 1984 година. От нея той има общо 4 деца. 2 години по-късно той напада без основания двете дъщери на негов приятел, с който са били и съседи в Калифорния. Успява да удари една от тинейджърките с бетон по главата и получава 3 години затвор. А 3 години след като го освобождават, с жена му се развеждат. През 1997 той се мести в нова къща в Орегон с новата си жена. Тогава четвъртото му дете, Малари, е на 12 години. Учи в едно училище с Ашли и Миранда. Сприятелява се с тях и дори ходят заедно на танци. През август 2001 година Ашли подава сигнал срещу бащата на приятелката си за опит за изнасилване в собствената и къща. ФБР обаче не събира нужните доказателства, които им трябват, за да предадат сигнала до съответните органи на реда. Така младото момиче става обект на ярост от мъжа. На 9 януари сутринта тя излиза от дома си, за да отиде на училище, но така и не стига на спирката, където я чакат приятелките. 2 месеца по-късно, на 8 март, нейната най-добра приятелка Миранда е отвлечена по подобни обстоятелства. ФБР започват щателно разследване, убедени, че случаите са свързани. Родителите на двете деца се молят те да са избягали, но за техен най-голям страх в същото време децата им са били подлагани на мъки и изтезания. Психопатът Уивър извиква доведеният си син Франсис, за да го помоли за помощта му да изкопаят дълбока дупка в задния му двор, с твърдението, че иска да направи джакузи. На 13 август Франсис се обажда на ФБР, твърдейки, че доведеният му баща в момента се опитва да изнасили 19-годишната му приятелка. Когато говори пред властите, той предполага, че доведеният му баща може да бъде замесен в отвличанията на Понт и Гадис. Уивър е арестуван за опит за изнасилване, а властите получават заповед за обиск на дома му. Това, което откриват обаче, е смразяващо. На 24 август 2002 година останките на Миранда Гадис са намерени в микровълнова кутия, сложена на рафта в гаража на Уивър. На следващия ден намират тялото на Ашли Понт в 55 литров битон, закопан в задния двор под бетонна плочка. Уивър е осъден по 6 обвинения и най-вече за двете брутални убийства на 2 доживотни присъди без право на замяна. В момента той излежава присъдата си в поправителния дом на Снейк Ривър в Орегон. Изчезванията на двете момичета са описани и в епизод на Неразгадани мистерии, американско предаване за мистерии и паранормални явления. Излъчват го на 20 септември 2002 година, непосредствено след намирането на телата им. През 2009 година по-малката сестра на убитата брутално Миранда посещава убийцът Уивър в затвора. Пред камери тя казва, че трябвало да направи това нещо, защото не е могла да продължи напред. Трябвало е да разбере какво се е случило и защо той го е направил. Смъртта на сестра й не е давало мира. По време на посещението си при Уивър, той е признал, че е убил Понт и Гадис, цитирам, с голи ръце. И е казал на сестрата на Миранда, че е планирал тя да бъде следващата. На 17 януари 2014 година доведеният син на Уивър, Франсис, онзи, който му помогнал за джакузито и го издал на ФБР, че е изнасилил гаджето му, е арестуван и обвинен в убийство. Доказало се, че той и още 3 негови приятели са ограбили и убили наркодилър в Камби, Орегон, предишния ден. Явно крушата не пада по-далеч от дървото. Какъвто бащата, такъв и синът. Надявам се не гледате това видео късно вечер и искрено се надявам да не сънувате кошмари. Ако ви е харесало видеото, ще се радвам да оставите един палец нагоре, да коментирате отдолу някакви други идеи за филми по действителни случаи, които реални събития мога да проследя и да ви разкажа в следващото видео. Чао и до следващия път!